Днес, 27 март, почитаме паметта, делото и саможертвата на Тонка Обретенова, символ на цяла епоха. Съзнанието на всеки от нас, баба Тонка е майката героиня, мъченицата на освобождението от османско владичество. И днес подвизите й, обвеяни с романтична мъгла на вековете ни, се струват невероятни. Юначна и безстрашна жена. Това е баба Тонка. Тя остава в историята на България, в нашето съзнание, всеки един от нас като българин, като образ на майката. Майката дава най-милото за свободата на България, другата ни майка. Стои тихо тук на брега и всеки от нас, от дете, от детинство е гледал този поглед. Може да го погледне пак. На човек дай най-милото. Нейните съвременици я помнят като шеговит, като духовит човек. Енергичен. Не като тъжен образ. Какъв духовит човек загубил деца в битката за свободата. Баба Тонка обаче остава в нашето съзнание като личност, като майка, като жертвоготовна жена в името на свободата. Когато след освобождението нейните деца са я питали от кога се е запалила за борбата за освобождение, тя сочи времето, когато в дома ѝ е отсядал котленица, както тя го нарича, Георги Сава Раковски, и именно той с своето слово е запалил у нея искрата родолюбие и желанието и да жертва най-свидното, което има една майка, а именно живота на своите деца. Негово преосвещенство, главеницкият епископ Макари и свещеници от Русенската света митрополия отслужиха за упокойна молитва в памет на Тонка Обретенова. Церемонията завърши с поднасяне на венци и цветя пред паметника на баба Тонка.